И така, днес ще проверим дали EVN България подава нормален ток на нашите домакинства, нашите компютри, нашите хладилници, нашите печки. За целта, с помощта на компютърен кабел за ток, сме свързали електроди на нашия волтметър и сега ще проверим какво ще стане, когато с този щепсел бръкнем в контакта. Така, първо да включим тока, тортовка, готово, и нека сега видим какво има в нашия контакт. 220 волта на теория. На практика, в момента в нашето домакинство напрежението е 227 волта. И така, стабилно с 7 волта повечко. Ако сега изключим тази лампа, все още показва 227, добре. Любопитно е какво ще стане, ако някой изключи малка промяна на тока. А сега, ето, EVN започна да си казва думата. Включваме отново. Да, това не е много стабилно напрежение, но както и да е. Правете се сами изводите, ако често почнат да ви гърмят лаптопите. Това е от нас.